Кажи, че ангелите палят свещи празнични за именния ден на Свиленград. Защото петия пореден ден в октомври стои в плътта на времето като кръщелен купел. На този ден звънят камбаните на бялото гръбче, звънят за реквием, звънят за празник. Така си е в българско отколе. С едно и също вино помен правят и с него вдигат празнична здравица. Приятелю, ти трябва да погледнеш в себе си. 5000 години градът на твоя род живее тук. Историята на света минава през твоята съдба, през всички дни и нощи, в които луната ти е в черно забрадена, до оня час, до оня ден на 5 октомври 1912, когато твоя роден град записа за пръв път своето име Свиленград. О, как звучи това прекрасно име! За името на своя град дигни на здравица, отпи от същото преливно вино, запомена на мъртвите момчета от Шейновец. В българско така е. Приятелю, не знам дали закрилник ангел бди на твоя град или пък Бог го пази, но той е тук от векове навеки. И нека се обичаме. И нека да махнем от душите си оназ бутлива тел, която ни разделя. Нека утре възцарим най-светлия закон на битието. Сълзите заедно, смехът наполовина. Ето това е моята здравица. Ето това е моя благослов. Приятели, честит ви имен празник. Живейте в мир, пребъдвайте в любов. Уважаеми дами и господа, днес е паметен ден в българската история. Преди 110 години на 5 октомври 1912 година България и Гърция обявяват война на Турция и влизат в Балканската война. Започва най-справедливата война за българската национална кауза – обединението на всички българи. При мобилизацията в редовете на българската армия се включват двойно повече доброволци. Народната надежда е една – единна България. Балканската война донася на Свиленград дългоочакваното освобождение и присъединяване към майка България. Тази така дълго чакана свобода остана само на 5 км северно от Свиленград след освобождението на България през 1878 година. В настъпление на съюзниците срещу турската войска, българската армия покрива Тракийския фронт, главният театър на бойните действия. Главното командване насочва втора армия начело с генерал Никола Иванов към Одрин, първа армия начело с генерал Васил Котинчев участъка към Одрин и Лозенград, а трета армия начело с генерал Радко Димитриев се насочва към Лозенград. На 4 октомври 21 часа в щаба на 8-та пехотна Тунджанска дивизия, определена на настъпна срещу Свиленград, командира на дивизията генерал-майор Кирков получил заповед дивизията да настъпи по двата бряга на река Марица и да заеме гара Свиленград и селата Мезек, Левка и град Свиленград. Телеграмата е с заповед. Бойни действия да започнат на следващия ден в 7 часа. В изпълнение на възложената задача дивизията трябва да овладее граничното село Курткале, днес Бръг Шейновец. На 5 октомври 1912, 5 часа сутринта, пропукват първите пушки на Шейновец. С атака 30-ти пехотен Шейновски полк от 8-та Тунджанска дивизия на втора българска армия овладява турските позиции. Падат първите смъртни жертви. Тук, на място, лично цар Фердинанд връчва първите ордени и медали на героите. Същия ден, 5 октомври, Свиленград е освободен. Първи в града влиза лейб-гвардейския конен полк, след него марширува 51-и пехотен полк. С музика и развято бойно знаме свиленградчани ги посрещат с възгласите: "Ура! Народа ликува!
С невиждана храброст и патриотизъм и водени от идеята за свобода и национално обединение, българските войски печелят решаващите за изхода на войната битки на Тракийския фронт, увенчани с Одринската победа от март 913 година. Тук, край Свиленград, тази война се ражда българската бойна авиация. Сформирано е първото аеропланно отделение, построено е първото българско военно летище. На 16 октомври 912 година поручик Радул Милков, пилот, и поручик Продан Таракчиев, наблюдател, извършват първото в историята на бойната авиация разузнавателно летене над Одрин. Световните телеграфни агенции съобщават, че от летище Мустафа Паша е излетял първия боен самолет над крепостта Одрин. За първи път на европейския континент в реална бойна обстановка е осъществен боен полет за въздушно разузнаване. За първи път от борда на български летателен апарат е употребено оръжие. Летище Мустафа Паша влиза в световната история. От тук са осъществени всички първенства на българското военновременно авиационно дело. За жалост, бойната ни авиация дава и първата си жертва. Поручик Христо Топракчиев загива при облитане на 19 октомври 911 година. Погребан е с почести в Свиленград. Историческата тежест и първенстващата роля на Свиленград в Балканската война са неоспорими. Свиленград е първия свободен град, първия победен бой на българската армия. Тук са дадени първите смъртни жертви за справедливата национална кауза. Тук се сформира 11-та доброволческа дружина, станала известна с храбростта си. Тук са първите наградени бойци с ордена за храброст. И тук се извършва първия боен полет. Да участват в честванията по повод 110 годишната от началото на Балканската война и освобождението на Свиленград тук са вице-президентът на Република България госпожа Илияна Йотова, кметът на община Свиленград господин Анастас Карчев, министър на отбраната на Република България господин Димитър Стоянов, областният управител на област Хасково господин Минко Ангелов, председателя на Общинския съвет Свиленград господин Георги Еленков, командирът на втора механизирана бригада бригаден генерал Станимир Христов, председателя на Съюза на тракийските дружества в България господин Красимир Премянов, архиерейския наместник на община Свиленград отец Константин, бившите кметове на Свиленград Атанас Атанасов и Антон Куртев, приветствено слово по повод 110 годишната от освобождението на Свиленград и начало на Балканската война ще произнесе кметът на община Свиленград господин Анастас Карчев. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин министър, уважаеми господин областен управител, уважаеми бригаден генерал, уважаеми дами и господа, гости и съграждани. Поздравявам ви с 110 годишната от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война. Тя бе обявена в името на справедливата кауза за обединение на всички българи. След освобождението на България
през 1878 година Свиленград остава на 5 км от границата на свободата и под нея за нея още 34 години. Благодарение на героизма на българската армия на 5 октомври 1912 година нашия град влиза в пределите на майка България. Днес изразяваме безкрайната си почет към хилядите български войници и офицери, отдали живота си за свободата на поробените си брати и сестри. С признателност се прекланяме пред тяхната саможертва. В нашата история имаме много примери за величие, храброст и безсмъртие. Историческото ни наследство е наше безценно богатство. То ни вдъхва гордост и увереност, че можем да се справим с трудности и ни дава сила да видим бъдещето. Пожелавам ви светли мирни дни, изпълнени с благоденствие и успехи. И нека бъдем сплотени като дедите си в името на святата идея. Свиленград да пребъде. Честит празник! Думата за приветствие по повод 110 годишнината от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война има министър на отбраната на Република България господин Димитър Стоянов. Уважаеми господин председател на Общинския съвет, Ваше Благословение, господа офицери, сержанти и войници, скъпи съграждани, за мен е изключителна чест да отбележим заедно 110 години от освобождението на Свиленград. Гордостта и вълнението, които изпитвам от подвига на нашите герои за освобождението на моя град, са огромни. Противоречив изложени пътя на възкресението на третата българска държава и на обединението на българските земи. Част от този труден исторически път е първият ден на Балканската освободителна война. На 5 октомври 1912 година 36-ти полк постига славна победа на турските войски на добре укрепения връх от Калева вода. Свиленград получава дълго жадуваната свобода, която е отказана на тази част от Тракия след края на руско-турската освободителна война. Затова датата 5 октомври за нас е живо на едно повторно освобождение, от което днес честваме 110 години. Балканската война обединява любовта и преклонението пред свободна България, стремежа към саможертва и грижа за братята българи, останали под чужда воля, под робство и без права. Балканската война показва нагледно, а и не само на думи, вървостта на българския национален идеал за освобождение и обединение. Няма как да не споделят, че точно тук, край Свиленград, се заражда българската бойна авиация, с сформирането на първото авиационно отделение и изграждането на първото българско военно летище. Редица достойни българи от всички краища на България свързват живота си с тази нова трагедия за времето. Тя поставя родината ни сред първите в света в бойното авиационно дело. Още един повод за гордост. Балканската война накара Европа да се съобразява с съществуването. Бойните подвизи бяха дело на хора, повярвали на магазина на своя национален идеал. Тази армия беше непобедима, защото хората в нея бяха най-напред българи, преди да бъдат командири и войници. С името на България да остатък, те бяха готови да умрат. 110 години по-късно ние не бива да забравяме, че тази свобода бе платена с кръвта на хиляди български войници и офицери. Затова сме длъжни преди всичко да преклоним пред подвига на смелите и достойни мъже и жени отдали живота си, за да може тази съкровенна част от България да се присъедини към свободата на Отечеството. И на героите, пожертвали себе си и за освобождението на българска Тракия и Македония дължим националното си достоинство. Скъпи съграждани и гости, днес времето тревожи, но когато става си по-трудно да запазим националните си устои, когато събитията предполагат
и урок за нашите и следващи поколения. Пример за това, че когато сме заедно били сила, този съвет на нашите предци преди 110 години трябва да е основата на нашата национална сигурност и на нашата правилност. Честит празник на всички, честита годишна освобождението на София. Живее! Приветствено слово на вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова по повод 110 години от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война. Уважаеми господин Карчев, кмет на община Свиленград, уважаеми господин министър на отбраната на Република България, уважаеми председател на Общинския съвет, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин бригаден генерал, уважаеми господин Премиянов, председател на Съюза на тракийските дружества, уважаеми дами и господа, благодаря ви за тази огромна чест. Тази вечер заедно да отбележим един голям празник и една бележита дата 5 октомври. Бележита дата, която завинаги ще запише със златни букви в българската история величието на един народ. Ще отвърне една страница, в която се говори за много гордост, любов към отечеството и героизъм. Балканската война, нейното начало. Война свята, война справедлива, която ще носи свобода. Свобода за нашите поробени братя от Тракия и Македония. Честта и достоинството на България повеляват от нейните знамена да започне битката. Борбата на свободата срещу тиранията. Битката за напредък, за правда. Битката за бъдещето на един народ, който след 5 века продължава да доказва своето величие. Балканската война е дело на България, на нейните синове, на онези, които не пожалиха най-силното в живота си, които не се замислиха и за миг и оставиха костите си заради обичта към род и родина, към народа си и към своите близки. Уважаеми дами и господа, в духа на непоклонните жители на този благословен край има много наследство от скърби, от покруса, от разочарование и сълзи. Тук са изпяти най-тъжните тракийски песни на бежанците. Те сякаш още витаят около нас, а и при всеки поглед припяваме и се спомняме за онези години и за тези обикновени хора. Но най-ценното е, че в духа на поколения на хора от този край има една неустоима жажда към свобода, непримиримост, вяра, надежда и безпределна любов към родината. И сякаш от шейновете си днес чуваме тази клетва за България, че най-сладката и най-славната е смъртта за отечеството. Да. Искам да се обърна към вас тази вечер, уважаеми жители на Свиленград. Живеете на една много древна земя, с много богата история и култура. Днес вие сте най-голямото богатство. Защото от това, което правите вие като трудолюбиви, енергични, амбициозни тракийци, зависи бъдещето на обичания от вас град. Днес тук се говори за икономика, за развитие, за това как да обработваме плодородната ни земя, за това как да развиваме този чудесен край на България. Днес Свиленград е и отворената врата към света. Аз зная, уважаеми жители на Свиленград, че и при вас е тревогата за кризата, тревогата за това, че не можем да задържим децата си тук. Това е тревога на всички българи. За това как ще изкараме следващите месеци.
как ще изтърпим идващата зима. Зная, че по-тежка е и политическата зима. Само преди няколко дни всеки един от нас направи своя избор. И утре от тези, които сме избрани, от партиите и политиците в сградата на Българското съединение в София, трябва да ни покажат, че добре са прочели нашия избор, за да заслужат уважението и доверието на народа си. Да направят и да конструират стабилно мнозинство, да има стабилно правителство, за да може да гарантират следващите тежки дни, които ни очакват, и да работят за народа си. Преди 110 години, време на Балканската война, много чужди кореспонденти и политици пишеха за чудото на българската армия, която стигна за 3 седмици до Чаталджа, която превзе Одринската крепост, която всички военни анализатори казваха, че е невразимаема. Към тези събития трябва да се върнем, защото тогава цяла Европа гърмеше, че това не е просто война. Това е голяма буря от хора. Само така можеха да предадат този всенароден устрем към свободата, към българското единение. Или както написа професор Георги Марков, това не беше просто война. Това е война в името на сбъдването на националния идеал за българското единение. И направи нещо още по-важно. Завинаги изтри и заличи роба от съзнанието на българския народ. За тези жертви, за тези смели мъже и жени, Васо ще напише: Българио, за тебе те умряха. Ще има много литературни произведения, ще има много скулптури, ще бъдат нарисувани много картини, защото в тази война, освен доброволците, отидоха и цвета на българската интелигенция, поети, писатели, художници, с едно име на уста: да бъдем с нашите братя за тяхната свобода и за България. Днес тяхната памет, уважаеми дами и господа, проверява нашата собствена съвест. Ще можем ли да бъдем на висотата на този подвиг? Ще можем ли да отделим ежедневието, изпълнено с толкова омраза, кързи, лично противопоставяне и да бъдем онзи цял народ, който е доказал, че винаги, когато сме заедно, печелим и минаваме през всякакви трудности. Можем да го направим. Можем да загърбим това ежедневие. Ние можем да бъдем различни, да спорим, но не непременно трябва да се мразим и заклеймяваме един друг. Можем и днес да осъществяваме своя национален идеал за единение. Така правят истинските политици и истинските държавници. Това е завета на героите ни от войните. Това е и днес завета на хората в България. Поклон тази вечер пред памета на героите. Честит празник на вас, уважаеми жители на Свиленград. Днес ние имаме едно верую. Това е България. Да живее Отечеството! Поздравителни адреси по повод 110 годишната от освобождението на Свиленград изпратиха президентът на Република България Румен Радев, началникът на отбраната на Република България адмирал Емил Евтимов, старозагорския митрополит Киприян, командирът на българските военно-въздушни сили генерал-майор Димитър Петров, командирът на авиобаза Граф Игнатиев, бригаден генерал Николай Русев, ръководство на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението към МВР,
кметът на община Хасково Станислав Дечев, кметът на община Харманли Мария Киркова, кметът на община Мизия Валя Берчева, кметът на община Ивайловград Диана Овчарова, кметът на община Любимец Атанас Атанасов, Национално сдружение на общините в Република България. Оркестър, тържествен сигнал! Проверка, почни! Йовиги хан Аспарух, родоначалник на българската държава, загинал в бой с хазарите през 701 година на река Днепър. Хан Крум Страшни, законотворец и дълновиден държавник, воин, разширил границите на България и приобщил славянските племена на Балканите. Цар Симеон Велики, просветител, дипломат и изключителен пълководец, издигнал България като политическа и военна сила в Европа. Цар Самуил организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Цар Калоян издигнал международния престиж на България и разгромил непобедимата до тогава рицари кръстоносци, загинал при обсадата на Солун. Цар Иван Асен II, голям български владетел, дипломат, пълководец. Цар Иван Шишман оглавил съпротивата срещу османското нашествие на Балканите, загинал в битката при Никопол. Георги Раковски, Степан Караджа, Хаджи Димитър, Васил Левски, Степан Стамболов, Георги Бенковски, Христо Ботев, Филип Тотю, Панайот Хитов, капитан Петко Войвода, отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България и борбата против османското владичество. Захари Стоянов, Иван Стоянович, Чардафон Велики, майор Райчо Николов, дейци на Съединението на Княжество България и Източна Румелия, княз Александър Фатенберг, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ българската армия през сръбско-българската война. Димитър Маджаров, Христо Арнаудов, Русиславов, тракийски войводи, водили битки в защита на българското население. Александър Кипров, Анастас Разбойников, Станко Разбойников, Георги Василев,
Георги Фотев, Герасим Струмишки, Димитър Катерински, Спас Разбойников, Христо Поп Марков, Мария Григорова, Крушо Хаджижелев, Петър Станчов отдали живота си за укрепването и развитието на духовното и просветителско дело в Свиленград и Одринска Тракия. Генерал Иван Фичев, началник щаб на армията през Балканската война, разработил стратегическия план за бойни действия. Генерал Васил Котинчев, командващ първа армия, която заедно с трета разбива турската източна армия. Генерал Никола Иванов, командващ втора армия, която овладява Одринската крепост и първа влиза в нея с развети знамена. Генерал Радко Димитриев, командващ трета армия, спечелил сраженията при Лозенград, Люлебургас, Бунар-Хисар. Генерал Тилян Ковачев, командващ четвърта армия, нанесла поражение на турските войски при Булаир и отбила десанта при Шаркьой. Генерал Георги Вазов, началник на източния сектор в Одринската операция, съкрушил защитата на крепостта. Генерал Димитър Кирков, командващ 8-ма пехотна Тунджанска дивизия и началник на южния сектор при Одринската операция. Радул Милков, Продан Таракчиев, летци извършили първия болен полет в историята на авиацията. Поручик Христо Топракчиев, първия загинал военен авиатор в света. Полковник Серафимов, героя защитник на Родопската твърдина. 155-те свиленградчани доброволци взели участие в Балканската война. Димо Чакъров, Иван Манолов, Пеньо Енчев, Петър Петров, Теню Гавен, Гочо Стоев, Петко Желев, Жеко Желев, Илия Бешев, Пеню Петров, Райко Колев, Теню Дренов, Димо Тасков, загинали за свободата на Свиленград и Връхшейновец. Димитър Вагларов, Иван Бургунджиев, Атанас Метларов, Вангел Костадинов, Димитър Крушев, Янаки Тодоров, Иван Тодоров, Янаки Илиев, Михаил Жеков, Недялко Текилиев, Аргир Попов, Христо Попов, Александър Попов, Димитър Хаджипетров, дядо Вълко Воденичаря, дядо Сребро Воденичаря, дядо Бойчо, Христо Кавръков, Васил Делидимов, Васил Марашлията, Керес Карабелев, Михаил Карабелев и още знаени и незнаени свиленградчани, убити при кланницата на река Марица при реокупацията на Свиленград по време на Междусъюзническата война. Поклон пред бойните от Свиленград и региона, намерили смъртта си на бойните полета по времето на Балканската и Първата световна война. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни български войни, загинали за отечеството ни по бойните полета при Онгъла, Върбишкия проход, Ахелой, Цариград, Траянова врата, Одрин, Солун, Клакатни, Черномен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка, Шейново, Трън, Триуши, Брезник, Сливница, Горголят, Драгоман, Цариброд, Пирот, Шейновец, Лозенград, Люлебургас, Бунар-Хисар,
Одрин, Чаталджа, Булаир, Шаркьой, Тутракан, Добрич и Купадино, по долината на река Морава, Вардар, през завоя на река Черна и Червената стена, Добро поле и Дойран, Приниш, Косово, Брегалница, Струма, Страцин, Стражин, Драва, Мур и Чаконец. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операциите по поддържане на мира и изпълнение на воинския дълг в мирно време. И нека нашия земен поклон бъде най-свитният израз на святи чувства, що питаем към сияйната слава на войните, герои на България. Поклон! Командирите на роци отряди! На рапорт! Голово! Марш! Рапорт! Пуши! Господин подполковник, първа рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбата за освобождението на България. Командир на ротата, капитан Челингиров. Господин подполковник, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстане. Командир на ротата, лейтенант Атанасов. Господин подполковник, трета рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за утвърждаването и защитата на българската държава. Командир на ротата, капитан Лозев. Господин подполковник, първи отряд, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в Балканските войни. Командир на отряда Велик Димитров. Господин подполковник, във втори отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за освобождението на Свиленград. Командир на ротата Ян Попов. Господин подполковник, в трети отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в битките за национално обединение. Командир на отряда Иван Стефанов. Господин министър на отбраната, в роците вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за свободата и независимостта на Република България. Командващ заряда подполковник Гулин. Командирите на роти и отряди, по местата си. О! Марш! Роти! Мирно! Запо! Чист! Венци на паметника на героите от община Свиленград
загинали във войните, поднасят вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова. Кметът на община Свиленград господин Анастас Карчев. Министъра на отбраната на Република България господин Димитър Стоянов. Началника на отбраната на Република България адмирал Емил Евтимов. Областният управител на област Хасково господин Минко Ангелов. Председателя на Общинския съвет Свиленград господин Георги Еленков. Командирът на втора механизирана бригада бригаден генерал Станимир Христов. Присъстващите на тържеството граждани и организации ще могат да поднесат венци и цветя след края на зарята. на Република България. Шапки! Долу! На колене! Моля гражданите да колени, да почитат паметта на загиналите.
Като войници. За славните победи на българската армия! Ура! Много яко. За свободата и славата на нашата родина! За чест! Наред! За свободата и славата на нашата родина, Република България! За чест! This was a video.
За много години. Bravo, bravo! И като много година! Аз на живо го снимам. Проверка в чест на 110 годишната война и освобождението от Свиленград завърши. Честит празник България! Да живее и пребъде нашето отечество! Браво, браво! Йо, всичкото го застех. Ковеча! Снимай го тази сериала!